Окей, здравейте! Днес ще ви покажа какво си взех от Zara. В момента съм в Лондон и времето тук, между другото, е супер изненадващо приятно. Дори грее на слънце за някакъв момент от време. Температурата е супер, дори мисля, че е малко по-топло от България. Понеже в хотела, в който се намирам, е някъде на 5 минути от Оксфорд Стрит. Естествено, минавайки оттам, нямаше как да не си харесвам няколко неща. Пак от така любимата Zara и просто искам да ви ги покажа, преди да съм ги нападнала и да искам да си ги облека, защото аз съм от тези хора, които като си купят нещо, искат да го пробват и да го ползват и да го носят веднага. Не знам вие как сте, но аз със сигурност съм от този тип. Започвам с първото нещо, което е супер изненадващо за мен. Това са ето тези панталони, които са като тип пура. Не знам точно как се водят, мисля, че са тип пура. Аз никога не бих си взела тези панталони да ги пробвам, защото просто няма да ми хвана окото. Но този път реших да експериментирам, а имах малко помощ. Отзад имам две джобчета, които са просто така за акцент, с два джоба отпред и коланче в кафяв цвят с златен детайл и кръчол, който се стеснява. Приятни на допир, много стилно изглеждат и реших, че съм вдъхновена и искам да сложа нещо в гардероба си, което е наистина ново за мен. А и с така дъх малко на Лондон. Стилът в Лондон. Доста дами се обличат тук по този начин. Да си взема нещо и аз от тук. И ето как стоят те, много ми харесват. Даже когато ги облякох за първи път, въобще не очаквах, че ще изглеждат по този начин. Харесва ми, че имат и коланче, т.е. мога да ги нося и с него, мога и да го махна и да го използвам за нещо различно. Разбира се, може да не е с тази блуза, просто сега реших така да го пробвам. Следващото нещо е една много приятна блузка, която по принцип върви с пола. И отгоре вижте, имаме маниста по цялото деколте, когато се сложи, буквално изглежда сякаш имам някакъв вид чокър, бижу, много красиво. Полата обаче не ми хареса много как ми стои, а и ми беше широка, въпреки че я подгънах. Не знам, може и да си помисля за нея. Реално погледнато, някои от нещата, две неща, съм ги виждала в Zara в България. Но това да кажем, или аз просто не съм го забелязала, или някои от артикулите в Zara се доставят само за конкретната държава, така да го кажем, и на други места ги няма. Но общо взето Zara си е глобален бранд за бърза мода и тези неща, които аз ги виждам тук, ги има и в България. И с панталон пробвал го, връзва се доста добре. Ето тук реших да я пробвам и с панталонът. Реално много свежо изглежда, когато комбинирам бяло с розово, а тя е просто страхотна. Манистата и това, че са позиционирани около врата, я правят да изглежда много по-специална от обикновена блуза. Вижте колко е как лъска. Като истинско бижуе. Материята също е страхотна и ще ми бъде полезно да ми кажете дали ще искате да ви споделям и цените им. Аз много обичам, като си взимам неща, да се уверя, че могат да се комбинират помежду си. Не знам, преди бях тотално наобратно, сега съм решила, че искам да е по този начин. И ми харесва, че панталонът е в бял цвят, това е в розово, т.е. включвам цветове, които са така пролетни, свежи. Не е упс! Помислих, че ми се скъса гривната, а тя падна. Мале, това по принцип е много сложно тази гривна да падне. С 3 закопчалки. Окей, ще я сложим след малко. Да. Докъде бях стигнала? Да, ще се радвам за това, че цветовете са доста свежи и пролетни. Продължаваме. Първо ще покажем полата. Ето тази пола, която е много красива, много стилна и класна. Сатенена е, с дантела в долната част. И много хубаво стои. Към нея не. Сериозно ли? Премахнахме грозния елемент, който не го бях видяла. Към нея съм си харесала ето този потник. Боже, то е толкова трудно да си покажа на камера. Отново е със същата материя, сатен, черен, много приятно блести. Ето това се връзва зад врата. И тук имаме връзки, 3 на брой мисля, че 2 на брой, които се завръзват на гърба ви, който е отворен и би изглеждал много женствено и много стилно. Това застана страхотно. Казах ви, че не съм го пробвала, моля вижте.
Този тоалет мисля, че би бил прекрасен за вечерно излизане, понеже аз направо го купих, защото отговаряше на материята към полата и не успях да го премеря. Когато го облякох, бях изумена колко добре стои и аз се чувствам наистина много добре в него. Мислех си, защото понякога Зара имат странни попълнения, предлагат някакви горни части, от които всичко ти се вижда. Ако е точният размер, отстрани всичко приляга и няма от какво да се притеснявате. А за гърбът нямам какво да кажа, просто изумителен. Обърках се и казах всъщност, че това е пола, а всъщност е пола панталон, което прави този артикул още по-любим, защото е още по-удобен. И още нещо, което е изненадващо. Вижте, този плътник всъщност... Да, също съм с етикетите. Вижте как стои. Той е дълъг от едната страна, в този начин. Просто аз реших да го сложа вътре. Това означава, че това с дънки или с някакви други панталони би стояло отново супер. Дори с белите панталони, ако се махне кафевия колан, да се сложи черен, това отгоре би стоял супер. Така че, 2 в 1. Всички дрехи са в размер XS, като само единствено тази блуза няма размер XS, т.е. нейният най-малък размер е S и съответно съм взела този. И имам и още 2 неща. Това в момента стои на преден план в Зара в България, така че може много от вас да са го видели. А именно ето този блейзър в супер приятния розов цвят, като в края на ръкава има щраусови пера. Размерът отново е XS. Трети имаме 2 джобчета. Копченците са много красиви, вижте. И към сакото, ето този панталон, те са си в комплект. Отново в размер XS. Ето така изглежда отзад. Ето така изглежда отпред. Моделът е с прав крачол и стои много хубаво. Оставих ви да се насладите на красивите кадри, защото това наистина е страхотен костюм от 2 части. Казах, че са в комплект, но разбира се продават по-отделно, някой да не се обърка. В момента съм много запалена по костюми в един цвят. Купих си и блейзър в бяло от Зара. То беше единична покупка и нямаше нищо общо с това видео, затова не съм ви го показала. Но е невероятно сакото, защото има сатенена якичка. Много е красиво и може би ще го покажа в някое друго видео, но към него не успях да се здобия с панталон, който да ми стои добре. Затова казвам, че е супер как това е от 2 части. Панталонът е една идея малко по-широк. Хубаво е да го имате предвид, защото в нормално положение на мен ми стои една идея по-широко, но все пак ми харесва. Най-вече се радвам, че всяка дреха може да се комбинира поединично с останалите от пазара. Ето пробвах всички неща и върху мен и много ми харесват. Единствено на черният плотник трябва да се отрежат няколко неща отзад, защото висят наред с връзките и не стои много добре. Но като цяло, общо казано, много съм доволна, много съм щастлива. Ей! И мисля сега да остана с ето този фит, като малко може би ще го изгладя. Тази ютия най-накрая да влезе в употреба, освен да я пречи в кадъра, като съм забравила да я махна. Но нека да е по-така натурално, повече да сме истински, отколкото правени, нали? За това по един лайк. Благодаря ви, че стигнахте до тук. Напомням ви да се абонирате за канала за още подобни видеа. Това беше пазарът от няколко артикула, който исках да споделя с вас. Много се вълнувам за него и затова реших, че искам да го заснемам под формата на видео. Така че, ако ви е било интересно и сте си харесали някои от нещата, ще се радвам да ми напишете в коментарите. И също така аз подканвам всеки да зареди гардероба си с много красиви, свежи и пролетни цветове, защото наистина вдигат настроението. А аз сега отивам да се преоблека и излизам навън. Прекрасен ден! Чао!